Намирам се в Северна България, а градът, който ще ви покажа днес, е Елена. Елена е от онези уникални градове, които са събрали в себе си всичко това, което ние с българите ценим. Красива природа, славна история и този силен български дух, останал несломим през всички изпитания на времето. Градът е разположен в полите на красивият Еленски Балкан на около 40 км от Велико Търново. Релефът в района е разнообразен, варира от хълмисто равнинен в северните части до планински в южните. Надморската височина е от 100 до 1500 метра. Най-високият връх на Елено-Твърдишката планина е Чумерна – 1536 метра. Климатът тук е умерено континентален. Въздухът е изключително чист и благоприятства лечението на астма и белодробни заболявания. Почвите са предимно светло-сиви и кафяви горски, а по поречията на реките – алувиално-ливадни. Областта е богата на горска растителност. Сред широколистните дървета най-разпространени са дъб, габър, явор, липа и бук. В района растат и млади иголистни гори. От храстите най-често са срещани глок, шипка, леска и дрян. Животинският свят в горите е изключително разнообразен. Тук се срещат сърна, благороден елен, глиган, зайци, яребици и други. Във високите планински части живеят ястреби и соколи. От тук преминава река Еленска. Във водите й плуват мряна и кефал. В планинските ручии пък се въди пастърва. Градът е разположен в полите на красивият Еленски Балкан на около 40 км от Велико Търново. Релефът в района е разнообразен. Варира от хълмисто равнинен в северните части до планински в южните. Надморската височина е от 100 до 1500 метра. Климатът тук е умерено континентален. Почвите са предимно светло-сиви и кафяви горски, а по поречията на реките – алувиално-ливадни. Еленският Балкан е богат на водни ресурси. От тук преминава река Еленска, на река Веселина е разположен язовир Йохковци, а река Миковска образува живописният Христовски водопад. Историците не са категорични по въпроса, кога точно е създаден градът. Основаването му е забулено в митове и легенди. Преданието разказва, че преди векове тук, по една горска пътека, минавала щастлива младоженска двойка. Булката се казвала Елена, а избранникът й Самуил. Разбойници нападнали влюбените. Заради решението си да остане вярна на любимия си, Елена била убита от нападателите. Самуил също. От скръб по детето си, родителите на девойката се заселили на това място и основали село, кръстено на нея – Елена. Според друга легенда, старата църква Свети Никола била осветена на празника на светите равноапостоли Константин и Елена. Затова и селото било наречено Елена. Днес, 21 май, денят на свети Константин и Елена, е и официалният празник на града. Според археолозите, земите на еленската култовина са обитавани 6000 години преди новата ера. В един по-късен период важно стопанско и културно присъствие имат траките, а след първи век и римляните. Котловината е укрепвана и по време на Първата и Втора българска държава. Прокарани са пътища, направени са калета. През средновековието Елена е важен кръстопътен център и играе стратегическа роля в развитието на района. След падането на старопрестолният град Търново под османска власт, голяма част от населението му търси убежище в непристъпният Еленски Балкан. Много будни и непокорни българи от близки и далечни места също намират тук спасение от османският ятаган. Така Елена и околностите й се превръщат в средище на свободолюбивите и борбено настроени българи, които остават непримирими към гнета и асимилацията от страна на нашествениците. Първите писмени документи, които
говорят вече за Елена като селище, са едва от времето на Османското господство. Един от 1430, други от 1450 година, които говорят, че тук явно вече има селище, което в хода на завоеванието е било разорено и обезлюдено и след това отново започва нов живот. Селището се числи към султанските хасове. Това са земи със специален статут, където турци не са се заселвали, те са имали известни привилегии. След това е дадено и като владение на султановата майка земите, така наречените Валиде Ханъм. Данъците, които са вземани тук от селището, са отивали за издръжка на свещената джамия в Юскудар. Едно от задълженията на местните хора, като поданици вече на Османската империя, е охраняването на проходите. Това са така наречените, и Елена е едно дервенжийско село. Това са стражници. Те са имали задължението да охраняват прохода Елено-Твърдишкия проход и както и двата боаза към Търново, които са били и важни търговски пътища. Заради това си задължение местните хора са били освободени от няколко от извънредните данъци в империята, а освен това на мъжете е било разрешено да носят оръжие в ръка, което пък е едно условие да чувстват една по-голяма свобода и да имат по-голямо самочувствие. В началото на 16 век Елена вече е обособено село с многолюдно и будно население. Още към края на века то успява да си извоюва значителни права, като проявява твърдост и нетърпимост към произволите на местните феодали. Именно несъгласието с османският феодален гнет и жаждата за независимост обуславят и ранната поява на хайдушко движение в региона. Затова спомага и близостта на Балкана, който се превръща в дом и закрилник на бунтовно настроените планинци. Така Елена постепенно се утвърждава като твърдина на българщината. Съхраняват се традициите и обичаите, а революционните идеи обхващат все по-голяма част от населението. Епохата на Възраждането бележи един още по-висок етап в цялостното развитие на селището, както в издигането на национално самосъзнание, така и в стопанското му развитие. Развиват се занаятите, най-застъпени са абаджийството, производство на платове и терзийството, т.е. чивачеството. Отварят врати десетки гранчарски работилници, които осигуряват стоки за целия троянски край. Казанджийството и кожухарството също са добре застъпени. Славата на местните златари се носи далеч извън пределите на града. Градинарите от Елена са търсени дори в Русия и Австро-Унгария. Така към средата на 19 век Елена е селище с над 600 къщи и силно развито стоково производство. Замогването на местното население води и до промяна в бита на еленчани, както и в архитектурният облик на града. Изграждат се големи къщи, градят се църкви, строят се мостове и чешми, прокаран е водопровод, а засланите с кълдарамолички са осветени от фенери. Храма Свети Никола е най-стария храм не само за Елена, но и за целия регион. Предполага се, че той е съграден края на 15 век. Първи писмен документ за него имаме от 1518 година в един требник, подарен на храма от някой си пера, който е бил в Италия по търговски дела и завръщайки се благополучно прави дар на този храм. За съжаление, този първи храм, който е бил, разбира се, малка дървена църква, е опожарен от кърджалийски банди в 1800 година на Герковден, явно като наказателна акция, заради това, че кърджалийците не са получили желания откуп. Елена няколко пъти е нападана от кърджалийски банди и при едно от тия нападения те опожаряват храма на връх Герковден. Няколко години по-късно, в 1804 година, местните жители разчистват терена и върху основите на стария храм изграждат нов. В 1806-1818 година е направена богоукрасата и стенописването на храма, които са уникални като художествена стойност и трябва да кажем, че като стенописи те са едно от най-доброто, което имаме в страната от периода на нашето ранно възраждане. Целият храм е изписан съгласно източно-православния канон. Това са над 1600 образа. Разбира се, много ценни са и дървосбити в храма, много ценна е
църковната утвар. Много интересен, ценен за нас паметник в храма е каменната плоча, направена от Дойно граматик, която е вградена в северния език, на която са разказани злощастните обстоятелства около Кърджалийското нападение, опожаряването на храма. Изписаните са и имената на хората, които са дарили средства за неговото възстановяване и стъмпяване с необходимата църковна утвар. Часовниковата кула е издигната през 1812 година. Тя е толкова значим символ за града, че присъства дори и в герба му. В която и точка на Елена да се намирате, невъзможно е да не я видите и чуете камбаният извън. Поп Николовата къща е строена около 1830 година. След освобождението в нея се помещава градската техническа служба, затова е известна като Старото инженерство. Обявена е за паметник на културата с национално значение. Към днешна дата е предоставена за учебна база на Софийския университет и в нея се помещава музей по палеонтология към университета. А това са 5 разсуканови къщи, един уникален архитектурен ансамбъл от края на 18 и началото на 19 век. Състои се от 5 къщи под един покрив. Строени са от еленчанина Хаджи Димитър Разсуканов за 5-мата му сина. Къщата на Йордан Хаджи Петков също е един от образците на местната възрожденска архитектура. Днес тя е приютила художествената галерия на Елена. И още една интересна сграда – Камбуровият хан, строена около средата на 19 век. Носи името на своя собственик Стоян Камбура, който е идеен участник в освободителната борба на страната. Любопитна е историята по запазването на сградата. Преди тя се е намирала в близкото село Йовковци, но поради изграждането на язовир там, ханът е демонтиран и преместен на новото си място в Елена. Днес хана се помещава и етнографската експозиция на града. Тук е представен битът на еленчани в навечерието на освобождението, както и непосредствено след него. По време на възраждането в Елена основният поминък на населението е земеделие и скотовъдство, а друг характерен занаят за еленския край е абаджийството, терзийството и копринарството или така нареченото отглеждане на копринени буби. А Бозвели в своето землеописание казва, че Елена е село с добропорядъчно училище и 25 гранчарски работилници. През Възраждането Елена е духовна обител, пазеща християнските ценности и морал. Дори наричат града българският Витлеем заради 3 църкви, които има преди освобождението. Изграждането и опазването на православните храмове е част от борбата на местното население за църковна независимост. Неин водач е Иларион Макариополски, една светла личност, чиято дейност придобива общонационално значение. Твърди се, че той е най-значимата фигура в българската църковна история след патриарх Евтимий. Това е родният дом на Иларион Макариополски, както и на брат му Никола Михайловски, виден просветен и книжовен деец от епохата на Възраждането. Тук е живял и племенникът му Стоян Михайловски. Къщата е с висока архитектурна стойност, строена в началото на 18 век и е типична богаташка къща от този период. Намираме се в къщата музей Иларион Макариополски, която е едно от светилищата в българската история. Тъй като тази къща е сложила на олтара на Отечеството не един, а цели 3 велики български възрожденци. Къщата е построена около 1700 година и е паметник на културата с национално историческо значение. Тази къща е изработена изцяло от дърво и камък и никога тук не са се отглеждали животни, което не е маловажно, тъй като Михайловския род, към който принадлежат 3 велики българи Иларион, Никола и Стоян, е бил един от най-богатите чорбаджийски родове в селището. Къщата е разделена на 2 части.
като в приземния етаж има складови помещения, които към днешна дата се използват за изложбена зала. На горния етаж къщата е разделена на две части. Източното крило е тази част, която е живеело семейството. Там вратите и таваните са доста по-ниски, с идеята, разбира се, да бъде съхранявана по-дълго време топлината. А сантимента в тази история е, че старите хора казват, когато влезеш в една чорбаджийска къща и вратата е ниска, е хубаво да се поклониш на къщата. Западната част на къщата е построена малко по-късно. Тя е построена с идеята в нея да бъдат посрещани гостите и да бъдат сключвани търговските сделки. В 1812 година в тази къща се ражда Иларион Макариополски. Иларион живее много малко тук обаче. Той живее тук до навършване на 12-13 годишна възраст, след което бива изпратен от родителите си във Велико Търново да се учи на занаят. Макар и толкова млад, Иларион е бил наясно, че не това е неговото бъдеще в живота и че не това е нещото, което той иска да прави. Той завършва духовната семинария в Атина, след което заедно с Неофит Бозвели след 1844 година Иларион Макариополски слага началото на борбата за църковна независимост. За най-великото събитие в тази борба се счита моментът, в който в 1860 година на връх Великден в църквата Свети Стефан Иларион се позволява да прочете литургията на български език, без да спомене името на Вселенския патриарх. Благодарение на неговото дело, 10 години по-късно, в 1870 година, българската църква получава своята независимост. В тази къща в 1818 година се ражда и братът на Иларион Макариополски Никола. Никола Михайловски е възпитаник на университета в Москва. И в 1848 година, когато вече се завръща в България като доктор по философия, Никола предлага на Иван Момчилов в Еленската дъскалоливница, в Еленското класно училище да бъде направено едно преобразование. Той предлага в това училище да започнат да се обучават даскали. По-късно в 1856 година в тази къща се ражда и Стоян Михайловски, който е син на Никола. Освен, че Стоян е известен баснописец и сатирик, освен, че е написал текста на химна "Върви, народе възродени", Стоян Михайловски е и човекът, който е първият кандидат за народен представител от Еленския край. Духовното възраждане на населението дава тласък и в развитието на училищното дело. Местното килийно училище е преобразувано в класно. То е средище на прогресивни идеи и нови знания. Отличава се с нестандартните за времето си методи на учителите. Не случайно към него се стичат и ученици, които живеят извън града. Петко Славейков, също ученик в него, го нарича с чудното име Дасколивница, т.е. място, в което се леят, куват даскали. И наистина от тук излизат ни от най-известните за времето си учители, свързали имената си с духовния възход на нацията ни. Още в 17 век тук има килийно училище, където се разпространява елементарната грамотност и най-вече учениците са обучавани да могат да четат религиозните текстове и да участват в църковните служби. Малко по-късно в Елена е основано взаимно училище по така наречената Бел-Ланкастърска система. Учител в него е Андрей Рубовски, където учениците си получават вече светски знания, с помощта на по-големите се обучават по-малките, с по-знаещите. Най-висок етап в образователната ни система е основаването на класното училище в 1843 година, когато в селището се завръща Иван Момчилов. Завръщайки се в Елена, той основава училище, което е по-руски образец в голяма степен. Тук се изучават светски знания, тук се учи логика, психология, философия, физическа география. Самият той разделя учениците на две групи, като по-знаещите и по-силните са в подготвителния клас, а по-малките ученици са отделени в взаимно училище. Класното училище е една и от първите обществени постройки в града ни, строена 1844 година за нуждите на основаното училище. Тя е построена по инициатива на Иван Момчилов с труда и средства от местните хора.
Днес сградата е реставрирана и тук е събрана историята на нашия град, от неговото възникване до Руско-турската освободителна война, като в документи и снимки, които са групирани в няколко основни теми, е представена тази история. Просветното дело засилва националното самосъзнание на еленчани, у които борческият дух никога не е угасвал. Прогресивните идеи правят жаждата за свобода по-осъзната, а революционната борба по-организирана. През 1835 г. еленчани вземат дейно участие в така наречената Велчова завера, организирана от Георги Мамарчев. От Елена има участници в четите на Панайот Хитов, на Филип Точо, на Стефан Караджан, на Хаджи Димитър. Трябва да кажем, че Левски идва 2 пъти в селището, основава революционен комитет в дома на братя Кършовски. Председател на комитета е Сава Кършовски. 3 еленчини участват в четата на Христо Ботев, като поп Сава Катрафилов е член на щаба на четата и поради църковния си сан той е човека, който захлева четниците, когато те слизат на Козлодуйски бряг. Еленчини вземат участие и в въстанието на капитан дядо Никола, и в Хаджиставревата буна. Подготвят се и за участие в Априлското въстание, но тъй като то в нашия революционен окръг не успява да избухне, това остава само подготовката. Наред с преминаването на Дунава от руските войски при Свищов и битката при Шипка, сражението при Елена е едно от най-важните за хода на руско-турската освободителна война. Ето какво пише в тази връзка тогавашният английски кореспондент на вестник Таймс. Страхувам се, че друга история щях да имам за описание, ако не беше спряно настъплението при Елена. Важно и съществено е, че не се позволява на Сулейман Паша още същия ден да се озове пред Търново. Оттам Плевен бе само на 120 км. Тук в Елена са изградени няколко паметника за прослава делото на освободителите. Тук са загинали около 2500 руски войника, висши и нисши чинове. В еленската котловина следи от човешко присъствие има още от 6-то хилядолетие преди новата ера. През Възраждането градът е наричан Българският Виитлен, заради 3 църкви, които е имал в годините преди освобождението. В Елена е роден Иларион Макариополски, най-значимата фигура в българската църковна история след патриарх Евтимий. През Възраждането силно развитие бележи училищното дело. От местната дъска Оливница, както нарича школото Петко Славейков, излизат едни от най-известните за времето си учители, свързали имената си с духовния възход на нацията ни. Сражението при град Елена е един от най-значимите и решаващи моменти за хода на руско-турската освободителна война. Днес Елена продължава да съхранява традициите от миналото си и ги е превърнала в успешен бизнес. Възрожденската атмосфера в града е останала неподвластна на времето и това привлича хора отблизо и отдалеч. И ако за чужденците градът е само една атрактивна туристическа дестинация, то за нас българите Елена е онова място на духовност и родолюбие, което ни зарежда със самочувствие и ни кара да се чувстваме горди с предците и родината си.